Добър вечер. Следващата участничка се нарича Ива Желязкова, на 18 години. Пее, танцува, занимава се с кланетика, поезия и тем подобни неща. Тем подобни неща. И даваш най-доброто от себе си, усмихната, много освободена, пееш, танцуваш, супер си. Окей. Спокойна ли си? Да. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Аз съм Ива, приятно ми е да ви видя всички. Даже искам по един автограф, ако може. Добре. Какво друго? Някакви въпроси? На колко си години, да? На 18. 18. Колко си висока? 1,63. Друг конкурс участвала ли си? Ами да, миналата година участвах в Мис Лято в Димитровград. Спечелих трето място. Мис Лято Димитровград. Коя страната? Трета. Понеже казахте, че се занимавате с каланетика. Колко? Така ли? Излъгала е, да. Точно имах провокиращ въпрос. Тогава, Бианка, теб ще те помоля после нещо. Аз мога и аеробика. Да, и коремни преси. Знае, че можеш коремни преси. Знаете, просто ми харесва да се забавлявам с комисията. Взимат се много насериозно. Да. А с какво се занимаваш всъщност? Ами, уча в Америка. Завърших средно образование. И съм тук лятото, за 4 месеца си дойдох. Малко почивка. Ами есента, как ще даде на конкурс? Тук съм до края на октомври някъде. Така че има време. Защо реши да се явиш на конкурса Мис Мерилин? На кой конкурс? На този? Ами не знам, просто обичам да се занимавам така с... От любопитство. Да, от любопитство и не знам, като цяло ми харесва да се занимавам с такива конкурси. А ходила ли си на друг подобен конкурс? В Америка е много популярно да се ходи. Ами, значи бях се записала за Мис Илинойс, но понеже трябваше да се прибирам тук и нямаше как да отида. Кой град учи? В Чикаго съм. Да. Може Да те питам, според тебе българките или американките са по-красиви? Българките сме най-красивите жени. А какво учиш? Ами, завърших средно образование и сега мисля да записвам международно право. А иначе си от Стара Загора. Да.